Хора. Има дъга и ще си пожелая някакви неща. Чакай малко. Значи хора, ето тук ще ви покажа дъгата. Ето я. Гледайте. И това става когато има дъжд плюс слънце. Тук става малко по-тъмничка. Тя сега се формира също дъгата. Така че не може да видиш всичките части от нея. Хора, да, тази дъга е много яка. Тя сега също се формира. Така че нямам идея колко светло ще бъде, когато се формира. Напълно. Само, че тази част, която вече почна да се формира, е много светла. Като... Ева, ако паднеш през мен, време да чупиш нос. Окей, да, хора. И да, дъгата ще продължи да порасва и всичко това. Може да видя. По камера не се вижда. Да, не се вижда много добре по камера. Но в истинския живот е жестока. Да, ако сте в България, тия си, които са в България на това село ето тук, може да видите.